Добър ден. Добър ден! А ти... Да, седна. Заповядайте, седнете. Бързо, какво сте? Търся нещо за детето да купим на рождения ден на детето, нещо да ми предложите. Значи за детето имаме лаптоп модерен или телефон, зависи какво искате. Това нещо тук, кутията. Това е лаптоп, господине. Да, какво е това лаптоп? Са така. Ето. Нали, тук за интернет може да използвате, както да играе игри и така нататък. Да, добре. Колко струва това? Ами струва 500 български лева. Но е чисто нов само на 3 месеца и половина. 500? Искате 500 за това нещо? 500 лева, но е чисто нов все пак. Вноси от Китай. Тя доставка. Сега 500... Тук 100, 200, 300, 400... 500. Че съм на четвърти клас, съм, че 500 долара за вие от тук ли сте? От този град ли сте? Да, ние сме от Чаким Глюмусмини. Значи пътувате? Да. Значи с доставката ви излиза 550. С доставката, защото идвате от място да си го вземете. Добре, за детето всичко такова масло. Времето. Да. Искам нещо само, че да ви кажем, нали, няма батерия или малко монитор е щупен, но това няма да ви пречи много. На мен трябва да си пиша във Фейсбук. Значи сега искам... Пишете, точно така. Искам нещо, с което да бия жена ми. Искам да бия. Ще биете жена? Да. Този меч е самурайски, от естествена кожа калата само. Леко, че се връзва ръцете. Значи, много е остър, толкова е остър, че направо може да я убиете, не само да я биете. Добре, колко струва това? Ами струва, понеже е оригинален, разбирате ли, от Китай. Само 150 лева. Добре. То китайското е оригинално все пак, господине. Добре, заповядайте, ще го взема. Да. Искам... А вие от тук ли бяхте? Да, само тук от Аякен Гривол съм. Значи, ще пътувате? Да, ще пътувам. Значи още 100 лева. Заради доставката. 100 лева доставката. Доставка тук на пазара, сега знаете, няма да се загаме, не сме цигани все пак. Да, ние цигани не такова. Ето, айде тук да ви върна 2 лева. Да, Господ помилва. Нещо комплект по един. Колко струва? 3 броя върват, в комплект обаче комплект е по единия комплект 15 лева. Общо 45 лева. Вие откъде бяхте? Чаким Гривол. Значи ще пътувате. Да. Значи, сега не мога да видя нещо, защото господине за вас. Смешен ли ви изглеждам? На цигани ли ви изглеждам, господине? Не, сега няма да се... Взимам тези... Няма да се видим така. Добре, много се извинявам. Парите, ако много се извинявам. Точно така. Добре, значи... Не, тези бомбони ги плащат, те остават тук, ще пристигнат по-късно. Добре. След 2-3 дена. Значи тази колекция ще дойде, ще пристигне кога? Ще дойде, днес какво сме? Днеска сме вторник за среда, там, господине. Значи утре и вълната пристига, значи други ден са при вас. Значи други ден, добре. Много приятно беше да пазарувам. Само лаптопа може да го вземете, ако платите още 200 лева. Не, няма 200 лева. Няма 200 лева. Вторник ще пристигне, нали, разбирате? Така. Добре, днеска сме сряда, иначе вторник е при нас. Много ви благодарим във вашия магазин. Айде да се стиснем ръцете по цигански. Точно така. Айде. Точно така, айде. Искам да ви покана в нашото... Айде, това е само нашата...